В момента вас ви мъчи един въпрос, на който не можете да намерите отговор. Ако точно в този момент сте попаднали на този клип, не е случайно, а знак. Ангелите ще ви дадат търсеният отговор. Първа карта. Довери се. Понякога отговора на въпроса не е нито да, нито не. Има ситуации, при които за нас е по-добре да не знаем какво предстои. Така чудото се разгръща пред очите ни. Втора карта. Прошка. Тази карта може да означава също, че вие имате нужда да простите на себе си. Време е да се освободите от всякаква вина, която изпитвате заради грешки, които може да сте направили в миналото. Признайте, че в този момент сте дали всичко от себе си, дори ако резултатите не са били такива, каквито бихте искали. И също така, в този живот сте наранили най-много себе си.